На трето място е гостуването на Джина Стоева при гала. Джина си пада по екстремните спортове и ги е подкарала наред. Като добра домакиня, Гала е готова на всичко, за да предразположи гостенката си. Нова телевизия на кафе. Аз обичам да сбъдвам мечти. Няма как да докараме Искъра да мине тук през студиото ни. Рекичката в Нови хан е много малка, но пък виж какво влиза сега в студиото ни. Само погледни. Да видиш, като сте си говорили с приятелка, на какво ще се качите. Ето. Ама искаш ли заедно да опитаме? Заедно, разбира, тук мога да опитам всичко. Тук, ако искаш, мога и с парашут да скоча. Тук вече сериозно ме изненада, наистина. Подготвяйте стълбището за рафтинга. Гледам и не вярвам на греблата си. Сигурно ми се е чуло. Сериозно ме изненада, наистина. Подготвяйте стълбището за рафтинга. Въобще не ти се чул, Геро. Гала е истинска хала. Стане ли дума за екстремни изживявания? Коя е най-екстремната река, където може да се пуска човек? Значи, опасна... Всички могат да бъдат опасни. За мен най-хубавата река е Арда. Така ли? Аз знам, че в Струма много често се... Оставете Арда и Струма и си осигурете доза адреналин с най-новия спорт. Ще ви го представи лично Гала. Това е много интересен Колеги, вие не спорт, сте между другото. изчислили. Тя вече е стигнала додолу, преди да сме се спуснали. Това е много интересен спорт, между другото. Джина, няма ни се Спускане получи. на... Да кажа, но все пак се качи по малко. стъпалата. Да. Това е стълбинг, не знаеш ли? Как да не го знае? Това е най-популярният спорт при липсата на асансьоринг. Едната седна отпред, другата отзад. Така. Да, на тези възглавнички. На възглавнички Да, тези. да, сядай на тях. Добре. Сядам. Нямам никакво гребло, аз ще се забия в кухнята сега. Гала, за стълбинга не ти трябват гребла, а метла и парцал. Нищо, давай. Притилето, нали? Другия вариант е да ви дръпнем надолу. Че добре се спуснахме. Какво сега? Не ти ви харесва? То ми хареса. Като на парзалка. Разликата е, че по водата ще има и пръски. Пулката тук е ясна. Вместо да се стремите на всяка цена да излезете сухи от водата, въобще не влизайте в нея. Времето няма бряг и ни влече няма как. По стълбите и ето ни на второто място. То е за хиперсенсът, каквото и да означава това. Димитър Парашкевов, TV7 5400. Мога да ви демонстрирам една технология от бъдещето. За това не съм ви запределил. И ето това е една MP4, най-елементарна. И на нея има един запис, който изразходва минимум енергия от батерията. Но има колосално излъчване. Значи свински, крокодилски, слонски грип за 15 минути с... Лекува. Да. Какво ли има на този запис, Геро, че и грипа бяга от него? Да не е някой нов хит на трио антибиотика? Щом е MP4, може би му пускат клипове, като този, например. Това не е грип, ами и спин можеш да изгониш. Но да проследим демонстрацията на чудодейния MP4. Има ли някой в залата с такова нещо? С настинка или грип? Жалко, че няма. Крокодилски грип. Жалко, че няма 15 минути до края на предаването. Няма. То за минута става. Значи ей така си го слагаш тук и ще усетиш за какво става. Значи аз успях да го постигна това, въпреки че всички най-известни изобретатели в тази държава се опитваха да правят нещо. Аз успях за една седмица да направя това изобретение и още 4 такива. Добре. Не се хваля. Усещаш ли нещо? Ето така, хиперсенсът Димитър Парашкевов постави на колене традиционната медицина. Усещаш ли нещо? В заключение искаме само да напомним, че все още няма плеер с лекарска диплома. Победителите се набиваха на очи отдалеч. И заради славата си на Дон Жуан и заради килограмите си, моля, посрещете Светата Троица на флирта и още нещо. Митю Пищова, Папа Жан и Денислав. Нашия приятел Бог да го прости Гарамански на времето му науча жените с платена любов да ги мразя и да не ги уважавам и затова никога
не мога да отида да пристъпя към тяхните услуги. Даже ако трябва, 100 години ще си правя любов с ръце. Мисля, чакай, ти до каква бройка го беше докарал? До 100 години няма да можеш. Преди да получа фарта бях 3269 законно. От тогава до сега съм на пауза. Ще направим и ние една малка пауза, за да видим какво казва Митю Пищова на следващия ден при Венета Райкова. Наял си се, напил си се, нагледал си се на жени, всичко дял. 3369 жени са много. Браво, Митю! Браво и на Питона! За един ден сте добавили още 100 към бройката. Ово е стандарт, ово е маш. А сега да отстъпим място в кревата на Папа Жан първи. Аз, ако не се лъжа, започвам да включваме и другите ни гости. Се носят легенди за Папа Жан, че е спал с между 5000 и 8000 жени. Не може да има 8000 жени. С Папа Жан. Не може да има 8000 жени, защото не може. Ей, Митьо, ти направо застреля красноречието с големия пищов. Не може да има 8000 жени, защото не може. При Папа Жан всичко може. Папа е все пак. До 2000-та година ги броих, беха 15 000, след това вече станаха 17 последно време. По 1000 жени на година съм имал рекорд. Чуда се, кога е имал време да се облече, за да дойде в студио? Това значи 3 на ден. И по 3, и по 7, различно. На този фон Денислав звучеше повече от скромно. А ти твоите не си ги броил? Не, аз моите не съм. Но са достатъчно. Достатъчно? Само това ли ще кажеш, Дениславе? Хич не е достатъчно. Направо си за окайване. Я чуй следващата история и се засрами. Отидахме в Родопити и си взехме един мой приятел, отглеждаше коне. И се качихме... Не, внимавай! Качихме се голи на конете. И както си правим всек на коня отгоре, коня изцвили и видя една кобилка. И отиде и ях на кобилката и почва да кобилката. А ти си отгоре! Иди отгоре, си рида това. Направо си го представям. 4 тела и всички цвилят от възторг. След такава история Митю и Питона му би трябвало засрамено да се оттеглят, но те заложиха на неравната борба. Понеже съм приказвал с много жени, да не ги изброявам. Всяка каза, големия ме впечатлява, големия откача. Или казват, размера няма значение. Много голямо значение има. Друго да я опира под лъжичката, да я хвали в космоса, която има така лепени пеникюри, направо се качи по тапетите. По тапетите и в космоса. А там големия зрив. Всяка каза, големия ме впечатлява, големия откача. Не ми тече кръв на мен, както стържат, не се ли разкървавяват. Един път ще взема да гледаш. И да си водиш записки, Иване. Митю не дава открити уроци на всеки. Не се ли разкървавяват. Един път ще взема да гледаш. В това състезание по фехтовка между полови шпаги Денислав изглеждаше повече като съдия. Нарисувах една картина за бременяна на Дева Мария. Светия дух как е опложда от рибите. А имам един уникален случай в една лодка с 1000 риби и как правим секс върху риби. Не мисли, ако Папа Жан беше не художник, а рибар. Какви истории щеше да разказва? А имам един уникален случай в една лодка с 1000 риби и как правим секс върху риби. На Пампоро малко на почивка. Кой? Папа Жан. Папа Жан да иде на Пампорово на почивка. Що? Защото там е много хубав хотел и лекува такива. Явно това са хората с най-много баджанаци в България. Ако питаш, България вече бе тясна, Геро, да се готви останалия свят. 3269 законно. По 1000 жени на година съм имал. 3369 жени са много.